Усмивка за всяко дете е слоганът, под който ще премине празникът на детето в Велинград. Основната цел на празника е да създаде незабравими спомени и много усмивки. Задължително е само доброто настроение. Ние от НПО Пъзела сме организирали празник по случай 1 юни ден на детето под мотото Усмивка за всяко дете, който ще се проведе от 15 часа на 1 юни на площад Свобода в Велинград. Ще имаме много награди, изненади и музикални оформления за децата като изпълнители. Също така ще имаме анимация за децата. Входът ще бъде свободен. Абсолютно всичко, което ще ползват децата, включително и атракционните и забавленията, ще бъдат безплатни. Специални гости на празника ще бъдат обичаните от всички тийн звезди Алекс и Влади, които обещават музика и веселие за всички присъстващи. Подготвени са множество изненади, игри и забавления, които ще зарадват всяко дете. Началото на празника ще бъде поставено в 15 часа на площад Свобода. Организаторите от сдружение Пъзелът очакват всички жители и гости на Велинград да се присъединят към тях в този специален ден, за да празнуват заедно и да направят 1 юни един незабравим празник за децата. Телемедия е медиен партньор на празника.